Здравейте, аз съм Шаръл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Car Mechanic Simulator. Започваме с една лесна поръчка с смяна на филтри, така че малко да позагреем. Еха, колко шарена кола само. Добре, нека я преместим. Хопала, ето че е тук. Нека включим Overview мод и да видим кои филтри. Окей, имаме горивен, имаме въздушен и отново маслен. Така, махаме тези щипчици. Опаля. Ще гледам този път по-бързо да го направя. И няма да скипвам. Въздушен. Тук имаме горивен. Така. Отиваме до магазинчето. Main shop. Опаля. Объркахме малко. Ето го въздушния. След което горивния. И се връщаме при колата, за да ги заменим. Преди това обаче да сменим мода, че така трудно ще ги сложа. Това, след което тук, чакайте да сменя фокуса, че малко трудно виждам. Капачето, сега щипките. И сме готови с тези. Сега трябва да вдигнем колата и да сменим масления. Така, ето го къде седи. Опа, тук много не се вижда. Хоп. Да видя преди това какъв е, за да не объркам нещо. 14 като предният. Добре. Пишем oil. 14, ето го. И благодаря, че в предния епизод ми напомнихте да сменя и маслото. Така. Сега ще докарам това до колата. И махаме това масло. Връщаме обратно, спускаме колата, отваряме капака и да налеем масло. Първо махаме това. Наливаме около 7 секунди, 3, 4, 5, 6, 7, нека видим колко съм налял. Така, връщаме, ето тук и добре е, горе-долу на средата. Затваряме капака и завършваме нашата поръчка. За това нещо ще получат $98, уау. Ами, трябва да започна с по-тежките ремонти. Ето тази, например. Охо, задната ходова част е много зле. Също така има някакъв проблем с предна лява гума. Ами добре, нека вдигнем колата и да започнем с поправката. Всъщност, не знам дали така ще ми бъде по-удобно, но тъй като камерата се мести навсякъде, мисля, че ще бъде по-удобно. Развинтваме тези болчета. Махаме гумата. Сега спирачният апарат. Нека погледна още веднъж. Охо. Ами добре, доста работа ще падне. Така че да се захващаме за работа. Махаме това. Опала. Тази гумичка трябва да бъде извадена. И сега махаме тези болчета. Един от проблемите е премахнат, както виждате, беше само на 10%. Сега трябва да махнем този амортисьор. Само едно болче. О, това беше наистина изи. Следва друга част от окачването. Тези двата болта ги махаме. Я да погледнем докъде стигнахме. Охо, до подкрушата. Сега махаме това, за да можем да разкачим още неща. Като тази капачка, след това и пружината. Махаме и това. Я да проверим още колко неща и кои по-точно трябва да свалим. Добре, това дългото. И тези тук. За да свалим това, обаче трябва да махна тази гумичка. Трябва да махна този линк, който ги свързва. И ето сега вече би трябвало едно по едно от някъде да започнат да ги вадят тези неща. Така, този хъб махаме. Сега това голямото.
И най-накрая мога да махна тази огромна част. Предполагам, за да махна този бар, трябва да свърша същата работа от другата страна. Всъщност мога да махна тази част без да свалям гумата. И да се надявам и че това ще успея. Nope. То е свързано с този линк. А линка е свързан към тези неща, които обаче много трудно мога да сваля без да махна гумата. Даже не знам дали не е невъзможно. Не съм професор в тази област, така че ако допускам някакви грешки, възможно е и не мога да се оправдая. Но за това давам всичко от себе си да разучавам нещата и да проучвам преди това. Но също така, когато съм учил английски, не съм седнал да уча специални думи за части на колата, тъй че някои неща не са ми много ясни. А сега си продължаваме с разглавянето. Така. Тези неща ще махнем. Кой линк ни трябваше на нас? Ето този. И няма нужда да продължавам. Надявам се обаче сега да се махне. Да, точно така. Успях да го премахна. И тук нещо ми светна в жълто. Я да го махнем и него. Ето така. Сега отивам в предната част, където също имам няколко неща за сваляне. Оу! Само едно е. Добре. Само че за да го сваля това нещо. Отново ще си поиграя с гумата. Ех тия гуми. Пък и какви са ръждясали. Ей, ей. Поддържани са. Хаме това. Развинтваме тук. Дисковите спирачки. Този хъп. Опала. Сега. Трябва да махна това нещо и това. Така. Това може да бъде премахнато лесно. Ето така. Това също. И сега последното нещо, което остана да премахнем е това. Преден амортисьор. Нека анлинкнем тук. Така, предполагам сега ще излезе. Точно така. Само тези два болта. И тази част също е премахната. Та всички проблемни неща от колата най-накрая са извадени и... О-о, чакайте. Тук отгоре видях нещо мъничко, което светеше в червено. Нека го премахна и него. 13% е било здраво, няма що, добре, че го видях. Отварям инвентара си. Отивам на Condition и гледам какво трябва да закупя, като махна този филтър, разбира се. Така, така, така. Имам наистина много неща за закупуване и не знам как ще успея да се справя. Оф! Най-накрая мисля, че успях да закупя абсолютно всички части, които свалих. Но нека видим дали не съм забравил нещо. Така. Това е чисто ново. Това е добре. Така. Заменям тези части със същите, понеже са си добре. Това също е добре. Тези вече са чисто нови. Така. Завинтваме насам, насам. След което хъба за гумата също е чисто нов, понеже беше в наистина лошо състояние. Така. Отпред като цяло нямаме кой знае колко работа. Повечето е отзад. Сега спирачният апарат. Така. И накрая завършваме с гумата. О-о, чакайте. Преди това забравих и нещо. Опала. Много е важно да се сложи. Тук съм забравил този линк. Ето. Така. И още нещо ми се губи, защото не ми дава да поставя гумата. Аха. Той малко нещо. Трябва да бъдете много внимателни, защото ето едно такова нещо.
Няма да го видите и после ще се чудите защо колата не ви потегля или защо не ви дава да добавите определена част. Започвам с работата от дясната задна част, понеже тук има по-малко неща за слагане. А от лявата наистина имаме здраво да поработим. Тъй, дисковете, накладките, спирачният апарат. Това за момента е най-приятното, което мога да правя. Аха, това е голямото нещо. Тук ни липсва капачката, след което слагаме пружината и горната капачка. Ето така. Този линк тук. Завинтваме. Горен носач слагаме сега. Ето така. Пак ми се губи нещо. Оу. Тази тапичка ли е била? Да. Е, няма що. Приключихме с дясната част. Идваме от сам, където ни чака най-много работа и вече дори не знам какво правя. Така. Слагаме това нещо. Покрай него доста носачи трябва да наредим. Това е основният, след което имаме малък. Трябва да сложим и корен, но преди това амортисьора. Ето така, това е горният сега. Слагаме тези гумички. Завинтваме ги. Този линк тук. И мисля, че вече можем да започнем с основните си неща, които са най-лесни. Така. Чакайте да си сложа това отвътре. Аз обаче съм забравил това да го сменя. Махам го. Така. Закупихме го. Сега го монтирам. И се надявам да не съм забравил нещо друго. Опа. Гумичката тук. Монтираме. Отново изпускам нещо. А, чакайте, вас не съм сложил още дисковете. Как мога да пропусна такова нещо? Няма значение. Също така похарчих адски много пари, както виждате. Може би около 2000 долара съм похарчил за нови части на тази кола. Но ето, че най-накрая тя е завършена. Нека свалим сега и да проверим дали абсолютно всичко съм сменил. Не. Забравил съм. Не. Сещам се какво съм забравил. Добре де, моя грешка. Тук поне мога да разбера, ако съм забравил нещо, защото в истинския живот, ако забравим такова нещо, ще стане наистина зле. О, ето за бога, къде е била? О, не мога да повярвам. Най-накрая, абсолютно всичко е поправено и наградата ми е доста повече, отколкото си мислех. Завършваме тази поръчка и вече разполагам с 9400 долара. А клипът го снимам от 50 минути и направо съм откачил. Та, до тук ще приключвам, понеже главата наистина ми гръмна. Играта не е толкова лесна, колкото си мислите. Та, ако искате да гледате още на нея, не забравяйте да харесате този клип, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!